Направо ръката ай тъй прави, като такова да кажа. Също ми показва направо ай така, ай тъй са кръстосвата стрелка. Положителна, да. А иначе отрицателна, що ме ако се върти обратно. Най-много няколко. Пускам, трябва да се върти, ако е положителна, се върти на часовниковата Сега стрелка. рядко пуша, айде да застоим повече. Го почва. Защото седиш. Защото с махалото много бързо се фаща. Нали, кристалното махало, обаче с ключа е тежък и набере инерция. Его сега набира инерция, виж го сега. Его още по и се усилва. Като вземи да нервничи, давам по една плюзалка да се успокои, да продължава. Виж, ръката си изобщо не е. Не знам някъде тук, ако е отрицателна да видам, а май повечето е положителна. Тук сега се върти в обратната посока. Обратно, тук значи, тук е отрицателна енергия. Его, виж го сега как набира. Ключа е тежък, това и зато и трудно набира. Ако е силно, гледай. Обратно на часовниковата стрелка означава, че енергията е отрицателна. Часовниковата стрелка положителна, да. А иначе отрицателна, що ме ако се върти обратно. Да. А с махалото и всичко показва. За лекарство, за всичко. Не знам книгата дали си я чел за махалото. Не съм. Сега тук, ако сложиш една вода, 2 чашки, аз няма да гледам, ще кажа коя е хубава, коя е лоша. По какво я познаваш? Ами пак я наричам тако и енергията ми имам такива толкова. Показва. Веднага с махалото е тъй направо, върти се, е така се върти. Една от малкото е, дето може и бързо. Как се казва книгата? Махалото. Махалото, така се казва. Да. Пише, не ти казвам за лекарство, за твоето лекарство, такова, дали трябва да го пиш, слагаш се ръката, ако имаш нали, енергия, защото не на всеки показва. Казва, така, той лекарство, такова косе, може ли, добре ли ще да го пия, ако се върти в часовниката с ръка, значи може, ако такова, обратно, не е желателно. Да. Аз тъй всичко наричам и такова. Много е интересно. Аз направо някои не вярват, обаче като кажа, аз на много хора съм казвал, някои ще купали то и правят нали пазарът. Аз виж кай с махалото завърти го да им коша. Махалото казва, че обратно няма да го купиш. И ти вярваш, да. Да, вярвам. И на много това все пак, нали, кое време, как си настроени на другото, пише. Аз дори... Къде няма тук? И сега тук. Само аз мисля, че тук е едно, когато асала трябва да чая да видя това. Тук моето. Първо. Виж сега, гледай сега, трябва да отговарям на тия с такова. Притежавам ли необходимото умение? Второ, трябва ли да го търся? Трябва ли, това ли е най-подходящото време? Аз ли съм най-подходящия човек? Може ли и аз? Позволено ли ми е? Мога ли? Способен ли съм? Имам ли необходимите умения? Трябва ли? Рам. Да. Те с такова, нали, трябва да ги горе-долу да ги има и тогава, нали, защото не. И дали съм готов или такова, всичкото изобщо трябва, нали, да... Тези условия са необходими? Това го вземам, тук съм го писал от това, махалото от книгата. Ага. Да.
За да покажеш правилно, трябва да отговаряш на тези условия. Да, на повечето трябва да отговаряш, нали? Да. Защото не винаги, нали, тялото ти не може да такова, да. Тази книга, да хвана ми вниманието, ще я прочета задължително. Една синя книга, то е синьо махал, защото има сега новото, аз го вземах от една жена, прочетох го и го върнах. И викам, ще си купа. Купах едно, обаче то съвсем друго такова. Не отговаря тъй подробно като това. А това махало откъде се купува? Ами от книжарниците, то е старо махало, дето аз вземах книжката, а т.е. новите се продават от БНБ банка. Там го купях, обаче не съм доволен никога. Да. Прочета някои работи, той е направо, не ти казвам, за всичко се почудиш направо, да намериш тази книжка. Тя синя книжка не е много голяма. Той новото е по-дебела книжката, ама не отговаря на такова. Ще потърся задължително, хвана ми интерес. Не, много е такова. Много е такова. Аз на много хора съм такова, защото ходях с една приятелка, тя пък за билките и тя има с ръката си силни токове. И аз гледам с махалото, тя гледа с ръката. Направо ръката е, айде прави като такова, да кажа. Пък аз съм по-слаби моите токове с махалото само гледам. Гледай сега, гледай. А на другия ден вечерта стават И за два вода също показва. То има служба вечерна, нали? И за вода показва, и за енергии разни. Кое бе? Това ли бе? Ами, той е специално махал с един кристал. Да. И кристал е на някакви на 5-6 сантиметра се държи. И наричаш го, ако имаш тези биотокове в тялото. Наричаш го за нещо, дали ще стане нещо или тако. И казва, нали, интуицията ти показва, ако е, нали, ако стане, се върти с часовниковата Ако стрелка. имаш тръбички от месинг, на двете ръцете се въртат. Има. Се събират, Не е когато... от месинки, от желязо, също ми показва, направо и така, ай са кръстосва. За вода, ай са кръстосва. Да. Казвали са ми за върбови клонки, ама не съм го пробвал с върба. Слива, метал, някой вика метални. И метални обикновено, за такова стискай ги и така, и ги дръжтай, и върви, и където вече има вода, ай така, и те стават. Знам.